Здравейте, мили хора! Аз съм Ана и се радвам, че сте тук с мен. Днес ви показвам една вечерна йога рутина, подходяща за изпълнение преди сън. Целим да отпуснем тялото и да го подготвим за спокойна нощ. Рутината може да изпълнявате както върху постелка, така и просто в леглото преди да заспите. Изберете си удобно за вас място, подгответе се и да започваме. Сядаме, настаняваме се удобно, отпускаме коленете в страни, стъпалата остават пред нас, поставяме дланите върху коленете, изправяме хубаво гърба, отпускаме раменете, затваряме очи, прибираме брадичката към гърдите. Дишваме дълбоко, изпълваме гърдите с въздух, издишваме и се освобождаваме от всичко преживяно през деня. Дишваме дълбоко, издишваме. Дишваме дълбоко, издишваме. Започваме с раздвижване за врата. Отпускаме главата към гърдите, движим брадичката към дясно рамо, отпускаме назад към ляво рамо и отново към брадичката. Описваме кръгови движения в едната посока. Бавно и контролирано, хубаво раздвижваме врата. След което отпускаме главата към дясно рамо, оставаме за кратко тук. А след това сменяме посоката на движение, продължаваме с кръгови движения в обратната посока. Отпускаме главата към ляво рамо, оставаме за кратко тук. След което отпускаме брадичката към гърдите и отново оставаме за кратко тук. След което изправяме глава. Вдишваме дълбоко, отваряме гърдите, разперваме ръце в страни, издишваме, обгръщаме двете си рамене, сякаш се опитваме сами да прегърнем себе си. Дишаме дълбоко, отваряме гърди, поглеждаме нагоре, издишваме отново, обгръщаме двете си рамене с ръце. Дишваме дълбоко, отваряме ръце в страни, отваряме гърди, поглеждаме нагоре, издишваме, заобляме гърба и обгръщаме раменете си. Дишваме дълбоко, издишваме, прибираме брадичка към гърди, заобляме гърба. Оставаме за кратко тук, обгръщаме раменете. След което отново изправяме гърба. Оставяме дясната ръка в страни на постелката, вдишваме дълбоко и накланяме тялото в дясно, изпълваме лява ръка над главата. Оставаме за кратко тук, дишаме. Връщаме се в центъра, оставяме лява ръка върху постелката, накланяме тялото наляво и изпълваме дясната ръка над главата. Дишаме дълбоко, може да затворим очи. Връщаме се в център. Дишаме дълбоко, издишваме и бавно накланяме тялото напред, толкова доколкото ни позволява. Може да оставим предмишниците върху постелката или върху пода, или може да сложим юмруците един върху друг и да отпуснем чело върху тях.
Бавно се изправяме отново. Свиваме коленете, пускаме стъпалата върху постелката, обхващаме с ръце под колене и бавно прешлин по прешлин отпускаме гърба върху постелката. Настаняваме се удобно. Изпъваме левия крак, дясно коляно прибираме към гърдите, обхващаме с ръце, вдишваме дълбоко, издишваме. Пускаме лява ръка върху постелката, а с дясната започваме да отвеждаме десния крак в ляво и в дясно. Раздвижваме хубаво тазобедрената става, повтаряме няколко пъти. След което с ръка обхващаме стъпалото от вътрешната или от външната страна, коляното остава свито, отваряме хубаво тазобедрената става и за кратко оставаме тук. Отпускаме. Свиваме ляво коляно, слагаме десния глезен върху лявото коляно и с ръце обхващаме под лявото коляно или самото коляно. Затваряме очи и за кратко оставаме тук. Дясното коляно сочи в страни. След което изпъваме десния крак върху постелката, ляво коляно прибираме към гърдите, обхващаме с ръце, вдишваме дълбоко, издишваме. Пускаме дясната ръка върху постелката, с лявата започваме да отвеждаме крака в страни, в ляво и в дясно. Раздвижваме лявата тазобедрена става. Обхващаме с ръка стъпалото от вътрешната или от външната страна, коляното остава свито. Отваряме тазобедрената става, оставаме за кратко тук. Отпускаме крака. Свиваме дясно коляно, поставяме левия глезен върху дясното коляно и обхващаме с ръце под дясно коляно или самото коляно. Лявото сочи в страни. Затваряме очи и оставаме за кратко тук. Отпускаме. Слагаме стъпалата на ширината на постелката и започваме последователно да отпускаме коленете в ляво и в дясно. Повтаряме няколко пъти. Ръцете са изпънати в страни. Отпускаме двете колене в ляво и за кратко оставаме тук. Дишаме дълбоко. Връщаме краката в центъра, след което ги отпускаме в дясно.
И отново оставаме за кратко тук. Връщаме краката в центъра. Прибираме коленете към гърдите, след което с ръце обхващаме краката от външната страна, свиваме коленете и започваме да залюляваме наляво и надясно, по-щастливо БВ. Хубаво масажираме долната част на гърба. След което обхващаме с ръце коленете, а след това пускаме краката върху постелката и ги изпъваме. Ръцете могат да останат върху корема или да ги изпънем отстрани до нас с длани обърнати нагоре. Отпускаме се за няколко последни мига в шавасана. Бавно започваме да раздвижваме краката и ръцете. Изпъваме ръце над главата, разтягаме хубаво тялото. Свиваме коленете, а след това се обръщаме на предпочитаната от нас страна. Бавно преминаваме отново в седеж. Отпускаме коленете в страни, стъпалата остават пред нас. Оставаме с отворени очи за кратко. Дишваме дълбоко. Издишваме. Дишваме дълбоко, движим ръце от страни догоре, поглеждаме нагоре. Издишваме и пускаме ръце пред гърди. Намасте! Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се, че е било приятно за вас. Желая ви спокойна нощ и до следващия път.